Недоволните служители се събраха рано сутринта под прозорците на Народното събрание с едно искане по-високи заплати за държавните служители. Ние искаме да можем да си позволим основните неща поне и лекарствата и да издържаме семейството си. Това е, затова протестираме. Искаме нормален начин на живот. Не искаме луксозен. Нашите стремежи всъщност са адекватно и, както го наричаме, достойно възнаграждение, което не би следвало да се приравнява на минимална заплата. Два часа по-късно протестиращите се пренесоха в сградата на парламента с надеждата да бъдат чути от депутатите. Първи на разговори с КНСБ се качиха от Продължаваме промяната Демократична България. От тях синдикатите получиха обещание, но с едно на ум. На срещата в Министерство на финансите да обсъдим предложенията, да видим дали има някъде буфери, резерви, откъде могат да се направят трансфери. Ще потърсим всякакви възможности да удовлетворим исканията, но отново само единствено в рамките на балансирания бюджет с дефицит от до 3%. Малко над 300 милиона лева са поискали синдикатите, за да се справят работещите с постоянно нарастващите цени. Втори на масата за преговори седнаха от ДПС, които се заемат в бюджетна комисия да представят исканията на протестиращите. Може би една част, по-голяма част от тези искания ще се опитаме да ги припознаем като наши, да ги подкрепим и да ги аргументираме в комисията. Дали ще успеем, зависи от това как ще ги аргументираме и какъв подход ще приемем. От ГЕРБ имат предложения за по-високи заплати в няколко сектора. Най-голямото предложение е за изпълнение на исканията на полицаите. Предложението ни там ще бъде за около 150 милиона. Ще имаме предложение и в сферата на културата и ще имаме специално предложение за служителите на НОИ. След срещата между синдикатите и БСП стана ясно, социалистите изцяло припознават исканията на КНСБ. Например, увеличаването на заплатите в НОИ и в някои структури ги внесохме още сутринта. Обща ни е битката за минималната работна заплата. Ние сме внесли тя да стане 50% от средната от 1 юли и съответно майчинството да бъде обвързано с това. И така, след всички проведени разговори, доволни са останали и от КНСБ. Получихме съгласие от повечето парламентарни групи за подкрепа на близо 2/3 от тези искания. Така ще ги обща наобщо. Дали ще бъде прекроен бюджета по исканията на протестиращите, ще стане ясно следващата седмица.